Ние не искаме нищо повече от това, което е в Германия, но и нищо по-малко. Както в Германия няма таван на цените, така и при нас ние не предлагаме. Както в Германия няма таван на надценките, така и при нас ние не предлагаме таван на надценките. Но както в Германия има изсветляване на цялата верига на ценообразуване, така искаме и при нас тя да бъде изсветлена. Както в Германия конкуренцията и цената на хранителните стоки се формира от подкрепа на местното производство, от силна конкуренция и от отговорност към потребителя, така искаме и при нас цената да се формира на тези принципи. Както в Германия няма прекомерни надценки, така искаме и при нас да няма прекомерни надценки. Както в Германия се борят с нелоялни търговски практики, по същия начин ние предлагаме да се борим с тези нелоялни търговски практики.